Зеленчуковите семена са много дребни, ситни и нежни. Обеззаразяването става чрез посяване на семената в почвата, в която ще поставим семената. Всеки клиент прави различна почва. Има клиенти, които работят в торф само, други си правят тяхна торопочвена смес, като слагат пръст, пясък, оборска тор. Има и други, които пък правят и торф и пръст, и почва. Когато посяваме семенцата, препаратите на метица, които можем да използваме, това са Екопроп, Резовитал, Фитосейф също, И самото поливане на семенцата става и при посяването в самия съд. При поливането трябва да остане така, трябва да полеем, че да не излиза разтвора от съда, да не се преполива, а да е толкова, че да останат нашите препарати в почвата, в този почвен слой и около семенцата, за да могат да се случат правилно нещата. При пикирането, след като вече растението му дойде вече малко местото, където е в тази касетка или в тарелка, трябва да се премести в по-голям съд или в по-голяма къща, за да продължи развитието си на това растение, да се образува хубава коренова система, листна маса, за да достигне нужното развитие, за да може след това да е на постоянно място. Отново при пикиране ние пак заразяваме почвата и растенията с препарати. Аз ползвам винаги Екопроп, Фитосейф и Резовитал. И тук вече се полива от коренче на коренче. След като всяко коренче се пикира пак в тарелка или в млечна кофичка, кой както му е удобно, си полива по-малко с направен разтвор от тези препарати. Дозите, които се дават, са за 100 квадрата, Екопроп 20 грама, Фитосейф 20 мл и Резовитал 10 мл. Дори да сложите само 5 грама Екопроп и също и толкова Резовитал, също ще имат ефект и ще видите ефекта на препаратите и толкова ниска доза. Аз съм го правила. На 10 литра вода съм си слагала и 5 грама от Екопропа. Върши чудесна работа. Не е нужно да се оскъпяват нещата и да се слага по-висока доза. 20 грама съм ползвала и при 100 литра вода. Ако нещо иска да подобрява цвета или да нахрани лисно през листата растението, може да ползва фитасио, или валтам, също може да се ползва. За храненето в корена аз ползвам по принцип, съм ползвала валтам, супер 50, фолиамин, фитасио през листата само съм го ползвала. Но какво съм забелязала, че аз работя само в торф и тук вече храненето малко е трудно, защото торфа няма никой в него. Но съм забелязала, че клиенти, които се използват обикновена почва с оборска тор, резултатите са невероятни. Много добра коренова система, много добро развитие на растението, клиентите са много доволни. По миналата година, тъй като януари месец имахме малко слънцестояние, беше доста мрачно. Съм ползвала лично Микохелп и Фитосейф против алтернария, за да ни я отключа, защото доста растенията от време имаше денове, които бяха влажни. Да, и тук мога да подчертая, тази година вече се купих Силисек за отнемане на влагата. Бях го предложила на един клиент, след това имахме обратна връзка, много доволен. Още същия ден наистина се отне влагата от растенията. Силисека, това забелязах при него, че така че спасява и растенията, за да не отключим алтернарията. Тази година ще пробвам Фитобакт. Микохелпа вече го знам как действа. Виждала съм действието и при
а, клиенти, които имат примерно питиум, сечене, спирали сме нали, с него действието му, с неговото действие, нали, питиума. Много хубава работа върши Микохелпа. Но тази година съм си купила фитобакт, искам да пробвам него, лично да видим как ще се справи. Ако нещо, нали, пак имам такива мрачни дни с влага, за алтернария дали ще действа. Лесно се ползват препаратите, не е скъпо. Както ви казах, ето за 100 литра вода слагам само 20 грама екопроп, което, нали, едно нищо и се получават нещата. Но тук тези 100 литра аз ги ползвам за 7000 растения, които са гъсто, нали, примерно на 30 квадрата са тези растения. Аз не обичам много, нали, да имам издължени растения, искам да са ниски, дебели и с образуване отгоре на първа китка към банка, не цъфнала, докато клиента, нали, иска да му цъфти, но аз не искам да ми цъфти при мен разсада. Валтана го прилагам при добре вкоренен разсад. Всъщност, каква асоциация си правя? Асоциация бирицема. Знаеш какво е бирицема, знаеш какви нали, къси междувъзлия, какво обратение прави при житата. Това е препарата, който всички големи оранжери все още ползват. И как трудно после тръгва разсада? Когато е трудно. Имах такъв клиент тази година, не беше с бирицема, беше с хербицид Стомп и се наложи да сее краставици, но екопропа и Микохелпа му отключиха краставиците и тръгнаха на третия ден. Това са видеа от АЦЕ, от Македония, неговите култури, които са изцяло с тези технологии, които говорим. Първо, Енка, благодаря. Разкошна презентация. Аз имам следния въпрос, тъй като имах такова питане. Ако разсадопроизводител се окаже, че човек, който е поръчал разсада, не може в момента да го вземе и му се наложи да го задържи. В такъв случай Валтан, доколкото знам, ползваме, но в какви дози ползваме, за да се задържи разсада? По принцип, дозата на Валтан е 200 мл, това означава на 100 квадрата имаш 20 мл. А кога имаме нужда да задържаме разсада? Когато трябва да остане още в разсадника и не може да се изнесе на постоянно място, тогава и поне един път е хубаво да се сложи. Аз по-миналата година бях се сложила на разсада 2 пъти Валтан и тогава видях ефекта за първи път на 4-5 мъжки пръста, нали, разстояние от първа до втора китка. Просто беше красота. Всъщност имаме нужда да задържим Валтана, ако клиента или производителя не е готов отвън, където трябва да разсажда, или настъпат студено време и той не може да разсади. Трябва да го... Вече, когато пък е студено, може да се случи и да е тъмно. Тъмнината вече го провокира да израства и всичко това е проблем. И тогава използваме Валтан, както каза, 20 метра за 100 квадрата и 100 квадрата пак обикновено са много и затова отиваме на 10 мл на 50 квадрата. Да. И той развива корена. Ние дали ще искаме да задържиме или да развием корена, общо взето това караме растението да... Да, разширява се пак и молекулата на растението. Какво ще кажете евентуално за квантум корен да се добави или пробва тенка? Използвах го тази година. Имах разсад април месец, който да направя и трябваше много бързо, нали, да се получи разсада. Времето беше топло, прекрасно. Много бързо се размножиха бактериите в корена, но тъй като разсада пак отново беше само в чист торф, позволих си да сложа 1 грамче на литър вода от квантум корена и просто си полях растенията. Нямаше и 2 дни, но казвам 2 дни, нали, разстояние, в което просто вътре са корените станаха още повече, още по-силни, просто се задействаха още по-бързо нещата. И се получиха едни ниски растения, но това, което още тогава си казах на ум и го казвам и на вас, не ползвайте фосфор
ако някой иска да ползва фосфор и не може да го спрете, поне му кажете да не ползва фосфор повече от 30%. Защото те, които са с 40% преди много години, и аз съм ползвала такива фосфори, доста са агресивни и доста са силни. И всъщност растението пак е слабо и пак не е това, което много трябва да се внимава с влагата. При полети ли растенията не се развива кореновата система. Ако преполеете по време на засаждането на семената пак трудно никнат. Чакат хубаво да се изпръсне влагата, да се махне и тогава той започва да пуска клубче и да почва да никне и да расте. Влагата спира, трябва много да се внимава. Даваш му влага като на чуждо дете, все едно, че се свиди. Така ще му го даваш влагата на растението. В тези моменти, в зимно време трудно се гледа разсад и така. Ако трябва всеки ден или през ден, по-мъничко ще се капва вода, но да, трудоемко е, не всеки иска да го прави. И аз също греша, и на мен също ми омръзва, но това е начина, за да не сгрешиш. Малко и на често. А препоръчваш ли рътене на семената? Едно време майка ми ги рътеше. И много трудно беше да хванеш семката, да не щупиш клубчето и да я сложиш в кофичката. Директно се слагам суха семка. И поливаш. И отгоре се поливам с препаратите 20-30 мл. 20 мл, не повече. Аз имам въпрос. Напълно съм запознат с това, че докато отглеждаме разсъд, пълната ни концентрация това е върху енергията ни, върху корените. Трябва да направим стабилни корави корени преди всичко. Въпросният клиент ще отглежда разсъд, т.е. ще засява семената в стиропорени тарелки. Въпросът ми е там, че ме притеснява това. Той ще се смесва в тарелките торф с почвата от градината, като допълнително ще сложи в 20 литра вода 100 грама, около 100 грама птичо дор. Въпросът ми е следния: ако аз тук си приложа и бактериите, има ли опасност да активизирам вече и птичата дор и да предизвикам по-бързо нарастване на растението? Така, значи птичата дор е много хубава, но при семена, при малки растения не съм я ползвала. Ползвала ли сме я при големи растения и трябва да се внимава с нея, защото тя е доста силна. Тор не е като останалата кравешката. Дори трябва да се внимава и с овчата тор. Хубаво е да има някаква храна, нали, да може да се хранят и растенията и микроорганизмите. Но тук малко за мен може и да активира нещо, да отключи, така че нека да не се слага птичата тор в семената. След като видиш излезнали растения, показани, растенията са добре. Периода, в който е от изникването на семената до пикиране, пак казвам, са някакви 20-30 дни. И в този период, ако той може да внесе поне един път долу ниско, около стеблото, около корена, нали, да не е отгоре да полива, не че аз не съм го правила, но около корена трябва да го направи, да зарази един път, нали. Но изчакай да видиш излезнали растения и тогава. Ерджан, за прегорява за такава сухата, пребечената се птича торби става дума. Тези, които за преработената, да. Така, моето мнение от личен опит е, че когато се прави разсъд, е редно да се заложи на гъби, бактерии, екопропен хикс, ризовитал и каквото и да е. Влагането на този продукт, който ти споменаваш и който е широко разпространен, издължава изключително много разсъда. Не ти дава възможността ти да заразиш с правилните бактерии, микроорганизми, почвата, докато е в малко количество, което в последствие при пренасене да го правиш е по-скъпо и не ти дава здравето на растенията и не дай се Боже болестите, които са дошли със самото семе. Така че аз бих обърнала малко наобратно приоритетите, първо да ми е здравето, да ми е средата, в която ще ни се развие разсъда, а за този тип птича тор и други минерали, които също се подават под формата на прашна, смятам, че времето, ако много има желание клиента да види, че има някакъв ефект, макар и минимален, е нататък. Да, нататък. Да, просто обратното. Първо гледаме здравето на нашия разсъд,
А вече и това ви задължаване. Това го гарантирам на 1000% отличен опит. Именно, защото не знаем първо какви са семената, дали няма са заразени и така нататък. При всички положения в момента е по-нужно да се работи с екопроп, с Визовитал, с Никохел, отколкото с хранене с каквито и там смеси. Това е моето мнение и лично опит. Благодаря. Сега, колкото, извинявай, Валио, колкото до храненето на разсада, значи семенцето, кълнчето и поникващия кълн, той си се храни от семето, там си има достатъчно заложби, така че пуска корени и тук основната ни цел е да имаме защитено растение и най-вече коренова система. Нали, а храната е много накрая и толкова стои по-дълго и толкова има някаква остра нужда. По принцип единствено може само золтан, никакви други хранения, освен ако някаква цел не преследваме, нали, друга. Но това е като основни правила, нали? Напълно съм съгласна, да. Да, и аз искам само да подкрепя и най-вече за тия второпочвените смески, които се продават, тъй като аз ползвам такива, да се вземе второпочвена смеска, която е за разсади, като прочете на етикета, тя е обогатена с необходимите хранителни вещества, поне за 30 дена те стигат. Така че в началото наистина трябва да минем само на нещата, които Ива изброи, изобщо да обърнем внимание на микоризата. Ако искате, погледнете в групата, аз съм си правила контроли и опити с птича тор, с оборска тор и с чернозем. В най-лошо състояние са растенията с птича тор. Птичата тор се слага когато се пикира самото растение. Средата какво? Да, оборска. А най-долното? Чернозем. В почва, най-обикновена почва изглеждат Да, най-обикновена почва. Обикновено, когато се прави разсад в началото тарелки, се използват тези смеси, които се продават в магазинната мрежа. Най-удачно е според мен. Вече при пикиране и се използват микроорганизми съответно. При пикиране аз задължително слагам птича тор, но вече когато разсада е здрав, с хубаво дебело стъбло и когато е в едно добро състояние, тогава си правя смес от чернозем, съответен процент птича тор, малко пясък слагам, но ако се сложи в началото, не е добре. Той точно за това слага пилешката тор, защото в неговата глава е, че птичата тор му прави азот с фосфор. Той няма нужда от азот. Имам комшия, който ползва много птича тор, прави едни дълги манекени, тънки и дълги, и после идва и ми казва, дай ми вълтан. Давам по принцип и от овчата тор също май справя, защото прави много жълта трева. Точно, ще да кажа, че аз не знам какво е това, което ти спомена, но има практика и с такава тор да се правят смеси за пръскане, от опит изгаря трева. Мисля, това лично не се прилага. А има такива практики, които се разпространяват, нали, в групите и в съветите. Много жестоко прегарят. Мисля, това ако си прегориш, имайте го предвид, че и такива съвети се чуват. Супер, много хубава дискусия, много хубава презентация стана.